Здравейте! Време е да се раздела с скъпия ми приятел Лайта. Пускам го за продажба. След 3 години каране в феноменална форма, сега ще ви го покажа. Реших, че е доста по-добре да може човек да го види на видео, отколкото да гледа само обява със снимки. Колелото, което ви предлагам днеска, е White T130 RS 2018 година в размер L 27,5, 67% челен ъгъл, 67 градуса, извинявам се, челния ъгъл, изключително къс chainstay 420, което го прави супер повратливо, особено в серпентини. 130 ход впред и отзад. Вилката е Fox 34 Performance Elite 130 ход с Fit 4 дампър. Отзад е Fold DPS Performance с 3 компресии и rebound, напълно заключващи се и вилка и шок. Спирачките са осигурени от Shimano Deore XT, предна и задна, двубутални с дискове RT86 и RT76, и двата 180 мм отпред и отзад, и двата апарата са с метални накладки. Предните може би ще трябва да се сменят, но ще осигуря чисто нови накладки при продажбата. Драйв трейна е команда XT на Курбел Raceface Turbine, касета SLHX с дерайльор SLHX, това е 12 скоростна Shimano скоростна система. Кормилото е 760 с low rise и 8% back sweep, 40 мм лапа или 35, не съм много сигурен, от Dartmoor Shorty. Предната гума е Vigilante 2.5 White High Grip, това е Tritec с Slash Guard, изключително добра гума. Задната е Schwalbe Novinik. Главината е Hope Pro 4, наплетена на шини WTB с DT Swiss спици. Няма да е правилно, ако не чуваме как работи главината. Сега тук ще го оставя. Дропър е RockShox Reverb. Има надръскване тук, за да няма изненади, което е направено преди 2 години и половина и не оказва никакво влияние на работата. Безотказно. Така, сега ще го обърна колелото от друга страна. Облепено е с фолио отдолу, така че да няма дръскотини. Ще оставя линк за геометрията на колелото, която е, въпреки 2018 година, доста съвременна, бих казал. Най-общо казано, сравнително дълго колело, ниско, 67 челен ъгъл, 74 седалков, 420 chainstay, рич е 467 на L размер. И аз съм 1,74 м, го карам вече 3 години, смазвам го от каране, но съм виждал и хора 1,85 м на същото колело. Ако имате сериозен интерес, съм склонен да направя и някаква отстъпка от цената. Сложил съм оригиналната седалка заедно с оригиналните грипове, но с колелото ще дам и ергонска седалка, която е доста удобна, но просто мисля, че като го продавам, би трябвало да е с оригиналните елементи, доколкото е възможно. С колелото ще дам 2 допълнителни уши за дерайльора, както и пълен сет от лагери,
за рамката, които в интерес на истината са сменени вече преди 6 месеца, след 3 години експлоатация. И не мисля, че скоро време ще ви се наложи да го правите наново. Общо взето, колелото е абсолютно готово за разкъсване по пътеките, без да има нужда да се сменят вилки, шокове, гуми, седалки, кормила. Надявам се скоро време да си намери нов собственик, защото аз вече имам ново колело и не ми се иска старото ми приятелче да седи и да събира прах. Благодаря ви за вниманието. Чао и до следващия.